просто Иван като почина, аз нямах никакви пари. Защото трябваше да връщам много пари на много хора и на банка. Мисля, че 6 или 7 месеца живях по моите приятели, които ме хранеха, купуваха ми цигари, кафе. Последното изпитание пред Александра беше да бъде изхвърлена като парцал. И бях махната от предаването 5 дена преди началото на снимките по телефона. Добре, дай си говорим за предавания. Айде, ние сме се събрали тук телевизионери, ентертейнери. Жестоки телевизионери сме. Ей, майката. Ей! Ти си водеща на първия сезон на Игри на волята? Да. Ако не бъркам. Не бъркаш. Не бъркам. Не. Как се новина това? Какво ти казаха, че е това? В смисъл, идва някой и ти казваш, какво сиш на песъка и ще викаш, той падна! Да, така беше. Какво ще правим? И ти пък чаква и такава, айде, добре, ще отида. На какво се хващаш? Някакъв местен сървайвър, се едно. Ами, аз нямах точно идея за какво става въпрос в това предаване, защото не съм гледала оригинала. После, като видях, нали, оригинала, тя жената си седи там на едно сетче, направена красива и не търчи като мен. Аз съм 1,64 срещу тия мъже, враче. И то сама, враче. Сега се заедно. Сега се сама, направо да. Мисля, и това беше за първи път и така. А и тия мъже там, като Аполлон и батко. И аз му викам, от начало! Ай, той ли става, бе, Алекс? И сега гледаме така. Викам, той сега, ако ми шибне, на, ама той е висок, развиш, да. Искам, казах от начало с пискливото гласче. Да. Търча по един плаж, братче, набирам се като за световно, те и като играят и не ме и чуват, нали? Да, естествено, те са действо техните неща. Беше голямо приключение, ама отидох. Добре, ама какво става? Те се обажат и ти кажат, искаме да си водещ или искаме да участваш? Да, да, да. Не, предложиха ми да го водя. Аз нямах работа тогава. Нямах и никакви пари, защото Иван след като почина... Но това сега, като го кажа, тя нещо покажа, та пак почна да се жалва. Просто Иван като почина, аз нямах никакви пари. И мисля, че 6 или 7 месеца живях по моите приятели, които ме хранеха, купуваха ми цигари, кафе, хранеха мен и моето дете. Ако си добър човек, ако паднеш долу, има кой? Ами да, те ме прибраха. Ето, и си живях. Просто така, взимах си куфара, днеска една седмица у вас, после една седмица у вас. Ужас, през това време си Алекс Ръчаджиева, да те я знае от телевизора. Да, жестока звезда, не мога си плати тока. И ми бях теглила кредити от банки, защото там общо взето давах по 900 лева на ден, нали, в продължение на 3 месеца и ето аз какво трябва да работя, за да ги дам тия пари, няма значение, че си здравно осигурен, не знам си какво не се е поемал от здравната каса, бля-бля. И просто останах без никакви пари. Бях теглила кредит. Бях взимала пари на заем. И какво да правиш? Ходи и ще водя. Игри на волята. Защото трябваше да връщам много пари на много хора и на банка. И така. И отидох. Водих. Седях там 2 месеца. С детето. И тя там, тя на рапя? Ами тя нямаше как. С мен май, беше. Нямаш и на кой да оставиш? Нямам на кой да оставя, да. И по 14 часа на слънцето направих алергичен конюктивит, защото бях без слънчеви очила и просто поредния ден, в който бях изтъпанена срещу слънцето, спрях да ги виждам, очите ми почнаха да текат. Аз приказвам през цялото време, докато не свършат, защото не мога да спра играта. Обаче да. Просто имах чувство, че хиляди стъкълца се пукат в очите ми. И после в Бургаската болница извикат, вие имате късмет, че не са ви изгорели ретините. И от тук нататък трябва... Да, да, жестоко беше. И от тук нататък трябва само със слънчеви очила. И аз към ето, аз съм втори Слави Трифонов. В малък вариант. Е, неговото не е било оттичане на слънцето, да знаеш. Да, да, ама нали той се със слънчеви очила и аз към ето и аз. Мога да си го позволя просто. И така отидох да водя игрите и после се върнах. Върнах там кредита. Това бе много ми тежеше този кредит от банката. Много ме плашеше. А колко е бил този кредит, бе, жена? Ами беше, мисля, че беше 15 000 лева. За мен беше много, много пари бяха за мен да дължа на банка. Сама жена, абсурд просто.
И ги върнах. 15 000 са малко пари, защо ги кажеш като че се едно за мен. Ами не, защото хората теглят, нали, някакви стотици хиляди лева. Абе, мани ги ти да теглят стотици хиляди. Имах и още един такъв и имах много пари на заем бях взела. За да мога да плащам всякакви там лекарства и не знам си какво. И така, и малко ми беше, как да кажа, нали, не стига, че ти се случва най-голямата трагедия в живота, той ти се срива живота, де. Обаче той много обидно става, защото аз не съм си похарчила парите да ти говорим с тебе за Малдиви, скъпи чанти. Да, че тия неща са ни what the fuck. И някакви да. Много важни неща, нали. Искам да ти прочета едно нещо, аз съм с дислекция, не съм много добър в четенето. Нито. Ще ме извиняваш, няма сричам проблем. И такова, преди час ме беше много срам. Не ме и дигаха да чета, защото знаеха, че сричам, че съм бавен. Не съм бавен, но каза се, че не съм. Просто с годините се оказа дислекция. Тогава нямаше такава дума. Връщам те на Игри на волята. Да. Първи сезон. Продуцентът Радо Тушев, това е Радо Тушев, е продуцент на Big Brother. Да. Не на Игри на волята, подчертавам за невъоръжения слушател. Продуцентът Радо Тушев направи сензационно разкритие. Човекът, който стои зад някой от най-успешните екранни реалитета през годината, загатва, че скъпата му приятелка Александра Сърчеджиева е била безцеремонно изхвърлена от предаването, което водеше край морския бряг. Освен всичко друго, според Тушев, актрисата е била жестоко обиждана. Радо казва: не съм я виждал физически от лятото. Не съм я прегръщал от тогава. Тя наистина познава всички страни на живота. Той обикновено се отнася с нея безобразно. Последното изпитание пред Александра беше да бъде изхвърлена като парцал. Без обяснение, без адекватен разговор от работата, която много обичаше и на която беше дала толкова много. Както във всичко, без капризи, без пазарлъци, без остатък, беше... Ого, коя е думата? Обругна. Обругана. Беше обругана и обиждана, наричана с епитети, които ме е срам, че съм слушал. Изминалата година свали маските на изключително подли и неблагодарни хора, които се подиграха с енергията, труда, лоялността, обичта на това момиче и не само. Обичам те, грозна и дебела моя. Ти си най-добрата, споделя Радо Тушев в профила си, където логично бе подкрепен от последователите. Не съм последовател на Радо Тушев в профилите му, но за какво говори? Ами, говори за това, че след като аз изводих първия сезон на Игри на волята, за следващия сезон отново имах покана. Беше ми казано от януари месец, бях предупредена, ако имам някакви ангажименти и предложения, да не ги поемам. И аз всичко, което ми беше предложено, го отказах. И бях махната от предаването 5 дена преди началото на снимките по телефона. Просто ми извън... А ти си изчистила целия график? Естествено. Всички приходи, така да кажем. Да. Графика означава приходи. Да, означава работа, от която аз евентуално да взема пари, за да, нали, да си гледам детето. Вече знаем периода, кой е също така. Периода е с кредитите, периода е след... Периода е... Първия период с кредитите беше, нали, първия сезон на игрите, където аз там връщах някакви пари, бля-бля. И това вече е втория сезон, който аз евентуално да взема някакви пари, да си тъпя на краката. И бях във Варна при едни мои приятелки и... Ми казаха по телефона, че ще го правят това предаване, но без мен. 5 дена преди началото на снимките, аз бях взела детето, целия си багаж, за да ходя на Царево. Истината е, че мисля, че около 5 часа гледах в една точка, след което много ревах. Защото ми стана обидно. Стана ми обидно начина, по който ме махаш. Защото аз, нали, 10 години съм работила и някакси... Просто ме покани на едно кафе и ме излъжи. Аз ще знам, че ме лъжи, ще мога направи красиво. Кажи, ми писна ни от теб, много се натрапва твоя образ, има друга концепция за предаването или там каквото иде. Ама имаме някакви планове за теб. И така. И аз отново се върна в изходна позиция, в която пак почнах да си ходя по приятелите ми, те да си ме хранят. Защото почнах да работя чак ноември. Нещо, от което, нали, да изкарвам пари.
В смисъл, че почнах да снимам ноември месец. И в този период, месеци наред, нямах работа. Пак. И... беше ми обидно, обаче след това си казах, че ако това нещо не ми се беше случило, аз пък никога нямаше да направя, да си събера къла и да направя наживо. Защото щях да бъда заета с други неща. Наживо е... наживо твоя... е моето да. Представление по моя живот. Или преживяване, както аз го наричам. Сега като трябва да дойдеш хората. Да го гледаш. Сега могат ли да го гледат хората? Да, къде могат? Давай. В Сатиричния театър го играе в София. Билети на каста на Сатиричния театър? Да. Добре. Да. Окей. Искам да го кажем, за да сме го уточнили хубаво. Mm-hmm. Това е едно предаване. Ма не, то представлението се представление развива в телевизионно предаване. Студио. Да. Да, точно така. Ти си на гости и разказваш живота ти. Много красиво, защото в момента имаш предаване, което се казва живота. Подействителен случай. Да, много аз красиво. Така си го смятам. Да. Предаването е като продължение на наживо.